На това се правиш, под котина, това се правиш. На това се правиш, на това се правиш. Под котина, това се правиш. Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортърс. До мен е Ани Хуанг, която... Абе... Ще да те кажа, която изкара ново парче, но ти всъщност не го изкара това парче, нали? Каква е хавата всъщност? Или твое ли е? Защото пише Виетнамка, казва се за Виетнамка, а за друга Виетнамка не се сещам. Да, всъщност парчето е мое. Както много от вас знаят, обичам да правя и хип-хоп парчета, така че това парче общо взето не съм го правила, за да излиза пред аудиторията, за да се върти по телевизията. Това е са парчета, които правя за удоволствие. Кво си мислиш, че си по-добра от мен, а? Кво си мислиш, че си по-добра от мен? Кво си мислиш, че си по-добра от мен, а? Кучко, кво си мислиш, че си по-добра от мен? Бързо отминавай, на момента се разкарай. Бързо отминавай, на момента се разкарай. Бързо отминавай, на момента се разкарай. Путко, бързо отминавай, на момента се разкарай. Определено има много различни коментари, някои му се кефят доста, за други е прекалено вулгарно. Това съм аз, на мен ми харесва. Съжалявам до някаква степен, че изтече, защото определено можехме да го направим много по-добре. Това си ти, смисъл. Агресивна Ани Хуанг, ей! Да, предизвикателство е за мен, хората не са ме виждали в тази светлина. Има провокация, но пък в крайна сметка защо не? Всички западни парчета, които гледаме, Ники Минаж, песента Анаконда. Аз съм сигурен, че може да си го преведете и определено там езика не е по-мек. Мали гантите маршма, путката ти е прашна, ти буквално си страшна. Пали джантите, маршма, колата ти пада кът мигла. Погледни се, ква си лигла. Погледни се, ква си лигла. Ти не си дама пика, а пикла. Ма как го записаш? Ядоса се един ден и кае Сашеви тът-тът-тът и го записано. Или имаше концепция, или не знам. Аз работя по R&B парчета с различни R&B изпълнители. Това парче се случи е така на шега, както се казва, с момчетата от Скандал, Тото и Лъчко. Просто си бяхме в студиото и се подхвърляха някакви лавчета и някакви рими, които адски много ми харесаха. Разбира се, аз давах насоките и определено има, може би, женски, които са ме насочили да правят това парче. Тук има биполярна заблуда. Не знам коя е готината и коя е луда. Виж кво, да се дуеш тия ранома. Кво се правиш на Николета Лозанова? Николета Лозанова! За Гери Никол ли става дума първо? Никакъв случай. Готина и луда? В парчето са употребявани няколко заглавия на актуални парчета, които са се харесвали в интернет пространството. Аз харесвам Гери Никол, абсолютно искам да кажа, че това не е някакъв... Всички харесваме Гери Никол. Да, това не е някакъв дислайк към нея, напротив, кефа се на творчеството и просто заглавието на нейното парче е използвано в моята рима. Какво се смееш като жаба, ма? На дедо ти, боже, съм баба, ма. Аз съм виетнамче, а не китайка. На майката на урагана съм и майка. Не се прави на кучка, ще изям, ма. Де запомниш, че съм виетнамка. Професията ти е древна, водя хроника. Искам да ти кажа, че си курва като Моника. Моника, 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 Моника. Курва като Моника. Курва като Моника. А коя е тая курва Моника? За Моника Валериева ли става дума или за друга Моника? Не, въобще не съм имала предвид Моника Валериева, но всеки има право да си мисли каквото иска. Не знам що си мисля за нея, нямам никаква идея, просто. Нямам представа и аз защо. Никой не знае що си мисля за мен.